Екатерина Атанасова, носителка на 4 бронзови медала от световни първенства. Притежава още много награди от международни състезания. Безспорно най-добрата на футболна маса в България. Връзката между това момиче и този екстравагантен спорт започва в столичната английска гимназия. Катя на 16-та са учениците и играят на джага в междучасията. Почнах да напредвам много бързо. Хората, които играха от повече време, ми показваха различни удари и аз почнах да напредвам по-бързо от останалите. Им беше по-лесно да ги бия. Много ми допадна идеята да играя не само за забавление, ами и да се състезавам. Катя е сред основателите на Българската федерация по футболна маса. Тя е единствената жена в управителния съвет на Световната централа, където членуват общо 62 държави. Само преди няколко месеца Катя и съотборничката и Александра Новкова станаха трети на световното в Нант. И за да не претърпя пълен крах на масата, Алекс ми се притича на помощ. Здрасти, аз играя назад. В интерес на истината, жените в България, колкото и да е обидно за мъжете, са по-добри. Вие как ги приемате? Ами добре, има състезатели, които се чудат на това как играем. Има и такива, които така геячи с по-малко подготовка успяваме да постигнем повече, отколкото те са постигнали, да кажем, за 20 години. Едно от любимите забавления на Катя било да ходи на места с джаги, където не я познават. Молела момчетата да поиграе с тях, а те с насмешка я допускали до масата. Понеже на морето се играеше падне плаща, да отида при джагата, да си държа на отолегче, да кажа, може ли да играя с вас, може ли да играя? И те казват, ами не, изчакай да свършим ние. И идва време, в което ме пускат. И от тогава нататък седа на джагата. Беше ми просто любимата част. А гадже сваляла ли си с джага? О, не. Аз имам едно единствено гадже и от 13 години, така че не. Браво, Алекс! Той е изключително търпелив човек, тъй като аз отделям за него по-малко време, отколкото с другите занимания, което не е хубаво. Често пъти го викам за спаринг партньор вкъщи, защото аз имам 2 джаги вкъщи и той се съгласява. Подобно на всеки друг спорт и във футбола на маса съществуват мръсни номера. Така ми се беше случило срещу една румънка играех преди време и тя явно беше опядвала нещо, което имаше чесън и наистина е много трудно да се играе. Концентрацията е ключовият елемент в двубоите на джаги. Понякога обаче една муха може да провали всичко и това да ти коства победата. Пак с мъжете играех на едно от големите състезания в Австрия, където в края на залата, понеже беше лято и беше доста топло, имаше доста мухи. И както играех, една муха ми кацва на челото. И аз седа с мухата и първо, че знам, че се вижда, второ, че ме гаделичка и не мога да се концентрирам въобще. След което ми вкарват гол, да кажем, маха мухата, продължавам и тя каца на същото място. И това се случи поне 3-4 пъти и всъщност една невинна муха се оказа виновна за това, че не може да се концентрирам въобще. Катя не се интересува от популярния цар футбол. В малкото си свободно време тренира народни танци и учи хореография. Иначе работи във фирма за уеб дизайн. До миналата година пък е била и асистент в стопански факултет на Софийския университет. Казва обаче, че не може да живее без спорт. Като малка спортувах плуване, браво, Алекс. Сама се спирам. Плувах, винаги гледах да излизам да играя и да преча на патковците, докато играя на футбол. В момента, в който ме виждаха как идвам на площадката, се тръгваха почти всички, защото не бях много добра. По голямата си страст с джагите, Катя е запалила дори и двамата си братя. Вкъщи дори с татко играем и сме 4. Мама все още не мога да накарам, но в общи линии сме 4 и става много хубава игра по двойки. А малко преди последния съдийски сигнал, отборът на BTV най-после успя да стигне до почетен гол.